Здравейте, хора! Вчера ви обещахме, че на 12 абонати ще направим втора част на Twin Telepathy. И вие супер бързо ги стигнахте. До вечерта вече бяхме направили 12 абонати. И точно заради това правим втора част на Twin Telepathy. Абонирайте се! Лайкнете, ако все още не сте го направили. Да. Този път на 16 абонати правим чалендж по ваш избор. Пишете какъв чалендж на някои от клиповете, защото най-вероятно пак ще ни бам на коментарите. Пишете на който клип можете, най-вероятно на този шорт ще. Пишете. Демонстрираме кога ще правим. Добре. Значи, какво ще правим днес? Няма да се обяснявам надълго и на широко, защото ако не сте гледали предното клипче, не знаете какво е. Нека направим този път с цветове. Не, предния път беше с храна. Не, този път ще правим първи рунд цветове, но за сега да направим приятели от училище или занимаване. Може ли няколко? Не, само един. Трудно! Ако чуете каква е тази агресия отзаде, ми правят си съчетания от акробатиката, затова са толкова агресивни. Айде сега. Добре, 3, 2, 1. Какво написа? Рейни. Добре. Това беше само анонсите и показването. Това е истинския рунд вече. Тук правим рунд цветове. Така, нека започваме. Аз обаче май ще сменя книгата, че не ми е удобно на това. Аз ето така може да напиша. Абе, чакай. Хора, отново сме тук. Този път с по-удобна книга. Да. Почваме сега с цветове или с растения? Дай, че си за растения, аз съм за цветове. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Бам! Започваме с цветове. Аз се обръщам, за да не виждаш какво пиша. Ти също може да си така. Аз първи път в тази игра помислих, че се затворим и че трябва да пишем. Сериозно си така да свърши. Използвай моя. Аз не се почнала и мисля. Дай си взема този. Добре. Чакайте. Как се отключва този? Обърни. Е така. Добре. Аз по принцип не ми е този любимия цвят, но мисля, че ти ще го напишеш. Това се вижда много добре. Готова съм. И аз. Обръщаме. Чакай, първо да видят хората какво съм написала аз. Не гледай камерата. Вие най-вероятно го виждате наобратно, но съм написала... Няма да кажа. Аз сега моето. Доста е грозничко, но да. Ето тук. Добре. Да си го довърша малко, че е много грозно. Добре. На три ще кажем какво сме написали. Ще обърнем към камерата направо. Но те са видели. Няма значение. 3, 2, 1, синьо. Бебешко. Лилаво. Мислих се за лилаво да пиша. Аз мислех за бебешко розово. Няма Twin Telepathy за сега. Сега с свеча. Добре, айде. Аз си мисля какво ще напишеш. Дано да е това. Аз може да напиша любимото ми цвет. Аз не знам кое да ти кажа. Така да ми кажа, може и. Готова съм. Сега да кажем гледай в там. Ето, виждате на обратата, тук пише обърнете се, виж видите. След малко ще кажа аз. Не гледам хора, да не си помислите, че чуете. Ето. 3, 2, 1, роза! Yes! Окей, това е Twin Telepathy. Чакай, сме направили с книги. Добре,
Детски или за възрастни? Всякакви. Аз напиша любимата ми. Сега не, аз... Това стана без да искам. Ай, сега с книга. Закръгли си го, това е роза. Зачеркни другите, които не сме познали, си закръгли роза. Мисля, че това ще напишеш. Не знам дали ти е любимата книга. Аз не ти знам любимата книга, но предполагам, че е това. А мен ми е любимата също. Ако е поредица, пишем името на поредицата, а не подробно книгата. 100% май няма да познаеш. Аз съм готова. Добре, обърни. Аз ти покажа към камерата. Добре, аз затворим очите. Готова ли си? Да. Не гледай в камерата. И към листа ми. Най-вероятно не го виждате, но като сте видяли първите няколко букви, че са... Да, сещат се, да. Сещат се според мен. На 3 казвам. 1, 2, 3. Дневника на Кармен. Това ти е любимата книга сега? Да. Хари Потър аз написах. Да. Ще да го напиша, ама не в главата ми. Не се ли че аз това ще напиша? Той трябваше манго. Но съм просто. Да, манга не е точно това. Нещо такова е. Като скоро. Зачерпвай се го, че не сме. Да. За жалост. Следващ рунд. Ела костенки, ела? Не искам. Да. Следващ рунд. Бижута? Или ногти? Или приложения? Приложения. Добре, мисля, че имам идея. Даже мисля, че това ще напишеш. Аз май същото. Чакай. То, според мен е сега се чуда кое да напиша от тези двете. Аз знам между кои се чудиш и според мен знам какво ще напишеш. Готова съм. Чакай, добре, покажи първа, щом си готова. Добре, аз съм готова. Аз не съм го написала на английски, значи не мога. Махай се ти! Добре, готова ли си? Да. Добре, аз показвам сега. Така, най-вероятно виждате на обратната, но сте досетили най-вероятно какво е. Добре, на 3 казваме. 2, 1, YouTube! Значи аз мислех Instagram, TikTok или тези. И последно се чуеше между TikTok и YouTube, нали? Да, Instagram. Ние сме в YouTube, аз имам канал само в YouTube, така че си го предпочитам като платформа. Тъкмо в TikTok са само вертикални, пак аз обичам да си гледам и цели видеа. Влезте в канала ми да видите още ютубъри, които съм правила клипове. Сега с дрехи? Добре. Видове дрехи. Добре, да, добре. Сега се чуда. После да направим с YouTube канал. Добре, 3. Чакай да. Какво правим? Дрехи за сега, нали? Мисля, че това ще напишеш. Не съм сигурна, но мисля. Аз много разборен. Харесвам. Аз го написах. Добре, и аз. Сега аз първо ще покажа, не гледай към камерата, че ще добре, затворих си очите и хората. Той е на обратната и трудно ще го прочетете, но предполагам, че ако сте гледали Чин драма днеска, най-вероятно го знаете. И може да... Давай, аз съм готова. Добре. Чакай, някъде тук е. Ето тук, обратно, да. Но може така, ако може и вие да участвате в този клип, само у вас. Добре. Вземете си лист и ви напишете ви. Да, направете се го и вие. Интересно е, забавно е. 2, 1. Хотим розово. Какво? Хотим розово, когато не носят те розово. Ама това не е дриха. Хора, вижте магия. Това в момента ще пада. Обаче кажа. Мария, но какво правиш, ма? Това не очаквам гост. Ама хотим розово въобще не е дриха. Гледате ли? Абе, дръпниза. Не да се виждаш на камерата, ако искаш. Бързо, бахай! Скрите се! Чакай, помена виж. Този как го знам? Да, всички го знаем. Знам го, в YouTube съм го виждала. Махай се сега, ако няма да участваш. Ама хотим розово, дори не... Имаме предвид пола, риза... Дрехите на момичетата. Напиши пола, риза, дай. Връзка, нещо от техните не хотим розово. Да, сега любим животни или плюшени животни?
чакай, нали го бяхме измислили YouTube канал, сега трябва да напишем. И любими ютубъри. Не, че знаеш любимите ми ютубъри. И аз твоите. Просто някакъв YouTube канал. Айде. Любим YouTube канал. Не любим. Някой. Не може ти е любимия. Мисля, няма да напишеш това, но аз ще го напиша. Аз това ще напиша. Трябва да е не български. Добре, не е български. И моя. Добре. Аз съм готова, аз ще го покажа. Не гледай в камерата. Даже хората, ако мога да видят. Чакай, да, е това. Виждате ли се, че съм запълнила? Не, аз съм запълнила с листа. Добре, давай, готова съм. От тук почва. Хората виждат ли, че съм се затворила очи? Съм затворила очи, съм хора да читвам. Готова съм. Добре, 3, 2, 1. Черпо Productions. Мистер Бист. Знаете си, да напиша Мистер Бист. Аз щях да го напиша, ама мързеш. Бе, можех Мистер Brookhaven, но съм просто. Ами да, може. Той е създателя. И ако искате хакове за Brookhaven, казвайте мен. Пишете под коментарите на някои клипове за Тани за Brookhaven. Напишете хаштаг Brookhaven и ще направим клипче за него. Да. Сори, пускат музика и танцуваме. Да. Сега. Какво беше? Какво искаш да кажеш? Любими животни. Айде. Лесна. Да, лесно според мен. Ама най-любимото ли да си пишем? Да. Ама те са неразлични. Аз ще напиша твоето най-любимо. Аз може твоето. Не, пише моето. Аз не знам дали е твоето любимо, ама не знам. Добре, да кажем, че е това. Добре, аз написах моето, ще го покажа. Не гледай камерата. Махни ли се да видя дали съм се затворила очи. Ето, вижте, че се затворила очи. Ето, това е, не знам дали сте го прочели. Грозно е, но не мога да пиша така. Да. Готова ли си? На 3 казваме. 1, 2, 3, 2, 1. Куче. Любимото ми е куче, да, обаче аз написах твоето любимо. Обичам котки и зайци. Аз съм изимала зайче. Да. Нашата госпожа е имала зайче. И нашата? Не, една приятелка. Любима госпожа. Сега, това е гадно. Аз имам 2 любими, не може така. Аз имам много. Аз имам 3-4 любими. Любим човек. Или любим човек от къщи. Не знам. Това е обидно сега. Като го гледат мама и тати, ако кажа един от двамата, ще ми се разсърдат. Ако кажа мама и тати, дядо и баба ще ми се разсърдат. Или любима къща. В смисъл? Богата, средна, хубава. Окей. Пишете под коментарите идеи. Да, до следващото клипче. Аз сега планирам да пусна, ако това стигне 2 лайка за 1 час, не, нямаме време 1 час, ако това стигне 3 лайка за 30 минути, пускаме ново клипче. С предизвикателство. Айде. 3, 2, 1. Чао!